Знаете ли колко видове птици има в София? Поне 286. Това е така, защото през града ни минава миграционния път Via Aristotelis и защото в столицата ни има разнообразни местообитания. Ето тук в Кучешкия парк можем да видим над 100 вида птици. Някои от тях гнездат тук, други зимуват, трети минават само по време на миграция. Това са звуци, които можем да чуем навсякъде, включително и тук. Но в този парк можем да видим 5 от 8-те вида вранови птици в България. Сойка, сврака, сива врана, посевна врана и чавка. След късните представления в топоцентрала може да чуете нощните птици, комявка и чухъл, а по време на миграция над нас летат мишалови и орли. Климатичните промени влияят на птиците, особено по време на миграция, защото тогава те разчитат на голям брой места за почивка и храна по пътя си. Загубата на тези места и климатичните аномалии могат сериозно да застрашат популацията на някои видове птици. Какво можем да направим за птиците? Да поставим къщички за гнездене, да не премахваме храсти пролетно време, да сложим хранилки с сурови семки през зимата, да обезопасим прозорците си с силуети на птици, за да не се блъскат по време на миграция. В линка към видеото ще намерите още идеи.